Байер Мюнхен повежда в 21-та минута с гол на Упамекано. Упамекано. Това е автогол, бе. Точно Чалоба. Байер Мюнхен повежда с автогол на Чалоба. Първият гол беше вкаран от футболист на Челси. За съжаление обаче в собствената врата Енцо Мареска се ядосва. Чичи става и всичко се нормализира спокойно. Хари Кейн дига ръце тук към... Дуспа! Дуспа за Байер Мюнхен! Дуспа за Байер Мюнхен. Енцо Мареска не вярва. Дещо Трън се разправя с съдията. Енцо, обери малко емоциите. Чай сега ще проверяваме ли? Нещо ще гледаме на Вар ли? Щом съдията спря играта, би трябвало вече Вар да е прегледал ситуацията. Ще има гол за Байер Мюнхен, най-вероятно, защото Хари Кейн по принцип не пропуска. Хари Кейн срещу Санчес. Ще направи 2-0. Хари се засилва. Удар! 2-0. Хари Кейн вкара дежурното си попадение към ставено Шампионска лига. Хари откача. Така че 2-0 за Байер Мюнхен. 27 минута. Байер Мюнхен с сериозна преднина срещу Челси. И тук 2-0, и в Ливърпул 2-0. Аре бе, Коло! Аре, 4-3 с тебе. Дали Кол Палмър сега? Yes! 2-1. 1-2 Челси се връща в матча. Редовното празнуване на този симпатяга. Един гол, толкова важен гол, толкова бързо беше върнат този гол. Браво! Енцо Мареска пак се кара с съдята. Още то съдя, бе, брато. Но хубавото, че Кол Палмър успя да върне гола бързо. Добре. Защо спрях анкетата? Сега фана, защо спрях анкетата да го се види? Защото реално погледното Челси мога да изравни. 1-2. Тук става матч. По-скоро 2-1. Аз, от 1-2 от гледна точка на фен на Челси. Кол Палмър мръзне и в Мюнхен. Какво стана тук? Какви са че глупости? Байер Мюнхен вкара трети гол. Резултата вече е 3-1 гол, буквално от нищото. Откъде дойде този гол? Енцо Мареска и той гледа повторенията, чуи се откъде гръмна този гол на Хари Кейн. Втори гол на Хари Кейн. Густо тръгна да връща към своя вратар и там Хари Кейн издебна, за да вкара трети гол. 3-1 за Байер Мюнхен и в този момент, да, моята прогноза замина. Мано, Нори, той се радва като Кейн, вижте го, той подскача. Нори, къв готин пиче. Какво направи Густо, бе? Този пас хич не беше Густо. Мен колко ме я, че си махна Хари Кейн, за да взема Гьокереш, братче. Ужас. Отново Кол Палмър прави резултата. Това е засада. Този гол на Кол Палмър най-вероятно ще бъде отменен заради засада. Иначе много майсторско изпълнение на Кол Палмър.